Задра хора, днес сме на хепи и ядем суши. Ето го също на бубата. Това е моето. Ето И го е на моето. Виктор. И моя камера. И това е на ето тази мадам. Ето го е нинджата. Ето на тази мадам. Ето и сега я. Бубе към камерата, моля се. Я вижте, хора. Тази мадам. Ето и ето тази мадам. И вече е мой ред да Покажи това суши. Вече е мой ред да почна. Карина. Ето. Забравихме да покажем това суши на ето тази красива мадам. И сега е мой Айде да ви ред за снимам тези. докато лапате. Много е вкусно. Яко. Айде. Чао. Кажете чао. Чао, чао! Айде, това беше с нас. Чао.